Здравейте зрители на канала Екипировка и Оръжие Продължавам с представенията на различни острията от серията Герпер Бергрил -бер с любезно предоставени ми от Александър Найденов Между другото във видеото за триона на с прекръстих Александър на Юрданов но няма да му купувам риза както е традицията а като компенсация за сбърканото име ще му заточа всички изпратни при мен остриета. И така на вашето внимание една модернизирана версия на класическото малайско сечиво паранг чието пълно наименование е е Gerber Bear с Compact паранг. Всъщност той си има и по-дълго братче, а това е компактната версия. Да разгледаме мерките и теглилките. Обща дължина на това острие е 38 см, острието е с дължина 24 см, дебелината му е около 2,5 мм. Самото острие според някои данни е изработено от стомана 1055 на неязно каква твърдост, но за сигурност има закаляване доколкото се заточи прилично бих казал. А няколкото петна от ръжда показват, че всъщност се касае за наистина ръждаема стомана въглеродна, т.е. е много вероятно да е именно 1055, която масово се използва за подобни инструменти. Самата ръкохватка от някакъв неясен полимер, конструкцията е full tank. теглото на паранга без канията е 315 грама, самата кания е изработена от найлон. Бих казал добре направено, за осен на колан и малко странно поставяне. По всяка логика капсите трябва да са от страната на острието, за да защитават канията от прорязване. А тук трябва да се помни, че поставянето е с острието към гърба. Тоест, нещата се случват ето по този начин. Вместо да го вкарате по всяка логика ето по този начин към капсите, трябва да го обърнете и да го вкарате наобратно. И след това се закача и. И доста хубаво плътно в канията. Между другото се носи сравнително удобно предвид малката си маса. Имам предвид на колан. Така. Въпреки това аз не видях някакви проблеми с прерязване на канията, въпреки че се поставя наобратно. Затова допринах тия двете капси в горния край, с които евент, евентуално би контактувал при невнимателно вкарване и изкарване режещия ръб, така че точно където реално се случва контакта има ето тези две капси. Всъщност не можах да погледна вътре има ли някаква вложка, то е малко трудно да се погледне. Не, вътре просто не усещам да има никаква пластмаса. Да, сгъва се. Реално се разчита само на свойствата на найлона. Така, отзад на канията стандартната инструкция, която идва с повечето продукти на Bear Grylls с инструкция за сигнали за бедствие. Ножа дойде позахабен, но сега е наточен прилично като за сечаш инструмент. Е, не ми се намира никъде. Чакайте да видим, тук има някаква хартия да видим дали ще покажем как се реже на, на на хартия. Както виждате, прилично заточен нож, който сега ще вкараме в гората и като се прибера, ще продължа да споделям впечатленията си от работата с него. Така, отново сме в импровизираното студио и да поговорим малко какво различава паранга на Бера Грилс от класическия паранг. На първо място липсата на заточване е в основата, ето в този участък тук, което както установих се отразява изключително зле върху способността да дява каквото и да е. Просто точката в която се прилага усилието, говорим ето тук, е прекалено далече от ръкохватката и дяването е някакво абсолютно мъчение. Самия паранг предвид малката си маса и баланс, значи баланс, както може да видите тук, е изключително близо до ръкохватката. Сече съвсем посредствено, или по-правилно се сече посредствено български дървесни видове, ако за сухи направо се справя зле. Ръкохватката лично на мен ми идва тънка, с добра дължина е, но дебелината е малка и не добре при удар, което пък води до лошо гасене на вибрациите. Друг проблем на ръкохватката е формата, която както можете да видите е права. На класическия паранки е с една извивка надолу. Което прави възможно сеченето е, без да има отслабване на хвата сеченето с а, калване на не особено дебели и свежи растения, което е основната функция на паранга, именно тази техника, при която има ето това калване. Това е основна техника за работа с паранг. Подобна техника предполага минимум усилия, доколкото проправят на път през джунглата би било мъчение, ако непрекъснато размахваш широката реактория, ако, например, държиш здраво. А, самата, по този начин ръкохватката, това предполага едни широки замах, широк замах, който освен, че е непродуктивен и уморителен, не е доста опасен както за замахващия, така и за околните. При паранга на Гербер подобна техника с кълване е почти невъзможна, изключително неудобна и със склонност да бяга острието. Хората са закачили тук един абсолютно непонятен темляк, който са претупали. Имаше логика, ето този участък тук, който е занитен с едно един алуминиев детайл, просто да бъде ето тук и тук да имате наистина някакъв темляк, така че да имате някаква сигурност. В момента това не мога, вкарате нищо в него, както виждате, вкарат се по два пръста. Малко претупана работа. Така, тук е момента за едно лирично отклонение, защо в България си нямаме аналог на Паранга. А, който е който в почти всички книги за оцеляване, като пошлите от тея на Джон Уейзман, минете през тия на Беар Грил, се твърди, че е ултимативното острие за оцеляване. Ами много просто паранга си е готино острие, за джунглата, докато в българската гора малката и не само малка брадва, е именно подходящия инструмент, точно заради характера на растителността, с която ще трябва да се справя. Едно е да се чеш лиани, друго е да се чеш дъбово или борово дърво с значителна дебелина, това е причината, поради която по нашите географски ширина нямаме налози на мачетите, а в същото време мачетата от всяка вити род и сравнително, как да кажа, еднаква функционалност има във всяка една джунгла, независимо дали е Азия, Африка или Южна Америка. Затова пък там брадвата е един инструмент с изключително ограничена функционалност. И така, какво реално имаме острие, което може да се справя. Различно в някоя джунгла, но в гората на България е прекалено леко, слож баланс за сечене на местна растителност, ръкохватка, която не позволява техника за работа като класически паранг. Положително е добрата изработка на острието и канията, но това по никакъв начин не подобрява приложността му. За мен това е един инструмент, който не си заслужава да се придобива, освен ако не планирате преход в някоя не особено гъста джунгла, а и дори да планирате такъв. Моя съвет е да си купите на място мъчете, което ползват местните, защото със сигурност те имат по-добра идея от вас какъв е най-добрият инструмент за местните условия. Ами, това беше днешното видео. Не забравяйте да сложите лайк, коментирайте, абонирайте се на канала, за да гледате първи новите ми видеа и до скоро виждане!